1 май 1956 година. Улиците на столицата са залени от могъщите вълни на народното тържество. Пролетен вятър развява победните знамена. Работният народ чества най-великия си празник. Устремени към светлото бъдеще, в този ден трудещите се по цялата земна шир в могъщи стоманени редици възторжено манифестират своите величави завоевания, единство и международна солидарност. С бодра стъпка, другари, денят зазорява, май възторжен с колоните наши минава. 12-тият свободен май за нашия трудов народ тръгнал уверено по широкия друм към социализма. Мой светъл град, мой мирен светъл град, през теб ще мине нашия апарат. Посрещаме ни празника у нас, пораснали с новото богато. Твърда ръка работниците са написали процентите за преизпълнени планове. Не просто цифри, а стремеж към неспирен възход, увереност в новия живот, който те сами изграждат. Тези цифри означават милиони тонове въглища, нови заводи, наш роден петрол, нови успехи в науката, в изкуството, промишлеността и селското стопанство. Значат пълна трапеза и щастие за децата ни. Така иска трудовият народ. Една всесилна любима дума сплотява разлюляното човешко море. Мир. Разведрителен полъх се носи над света. Съветският съюз протяга братска ръка за сътрудничество на всички народи. По пътя, посочен от 20-тия конгрес на Комунистическата партия на Съветския съюз, под знамето на партията ще вървим към нови успехи. Да е винаги ведро и слънчево небето над нашата мирна социалистическа родина.